Четирима пияни и двама другирани хванаха зад волана през уикенда в Шуменско. Малко преди 20 часа в събота в село Радко Димитриево бил спрян лек автомобил с шуменска регистрация. Водачът, 46-годишен мъж, бил във видимо нетрезво състояние. Тестът с дрегер отчел 2,98 промила в издишения въздух. Мъжът отказал да даде кръвна проба за анализ, автомобилът му бил иззет с протокол за доброволно предаване. Друг бил засечен, че е седнал пиян зад волана след като катастрофирал край село Драгоево. Изяснено било, че 45-годишният мъж от Шумен загубил контрол над автомобила, блъснал се и причинил значителни щети на колата. Той е невредим, но след тест с дрегер станало ясно, че шофира пиян. Отчетени са 1,41 промила в издишения въздух. Още двама водачи били хванати зад волана след употреба на алкохол. Единият в Каспичан, другият в село Илия Блъсково. Тестовете с дрегер отчели 1,30 промила, съобщават от полицията. При проверки са засечени и двама шофирали след употреба на кокаин. Единият, 42-годишен шуменец, е хванат на улица Университетска в града в петък следобед. Другият на 22 години бил проверен в събота сутрин на улица Пенчо Славейков в града. В автомобила под предната седалка било намерено пликче с около 1 грам бяло прахообразно вещество, което предстои да бъде изследвано. Колата е иззета, образувано е досъдебно производство.